Добър вечер и от нас. Директно от мълчаливото бдение пред общината във Велико Търново, което е по инициатива на екологични сдружения в коалиция за да остане природа в България. От мълчаливо бдение то се превърна в непринудено общуване, пеят се песни, разменят се мнения. Екозащитниците се обявяват категорично против незаконното и безогледно застрояване на защитени природни зони, които трябва да бъдат опазени за поколенията. Проявите са в цялата страна и предшестват 22 април. Тогава отбелязваме Световния ден на Земята. Виждаме наоколо повече от 100-120 души са се събрали пред общината. Изключително млади хора, студенти. Към тях се присъединяват и граждани, преминаващи по улицата. Плакати "Земята не ни принадлежи, ние принадлежим на Земята", да спре бетонирането на планетите ни. Защо? Това са въпросите, които отправят хората, събрали се тук към управляващите, които допускат беззаконията в застрояването на нашите природни кътчета. До мен е госпожа Таня Конакчиева от Сдружение Граждани за Рила. Госпожо Конакчиева, веднага искам да ви попитам кои са най-критичните райони, застрашени от безогледното застрояване, които най-спешно трябва да бъдат спасени. За съжаление трябва да кажа, че са доста тези критични райони в България, особено в планините, но днес специално сме се събрали тук по конкретен такъв проект, който е провокиран отскоро с полагането на пилоните на долна станция на лифта по проекта Паничище езерата Кабул в Рила планина. Това е едно свещено място за България, освен че е една от най-красивите планини в Европа и на цялата планета. За съжаление обаче това не е единственото ценно кътче, на което посягат предприемачите. За съжаление казаха още в началото, че е така. Има много места. Банско беше в началото. Видяхме в какво се превърна Пирин и неговото подножие около Банско. Иракли видяхте какво се случва и там. Сега предстоят проекти. Надяваме се много те да не бъдат реализирани от инвеститорите в Родопи планина, също една прекрасна планина. Черноморието е застрашено. Има ли райони в Великотърновска област, които също са... Да, в Великотърновска област. Това е около Габрово, в Габровския Балкан, вместо Сталозана, която е едно прекрасно място. Също така в Тревененския Балкан предстоят, т.е. има проекти за застрояване, така че ние... Госпожа Конакчиева, има ли вече предприяти стъпки от екозащитниците пред управляващите за това да бъде направено нещо, да не чакаме санкциите на Европейския съюз? Много се надявам да не се стигне до там да има санкции. За това са излезли вече и на улицата природозащитниците, защото това, което е предприето първоначално е да бъдат уведомени всички институции, в смисъл Министерски съвет, президентство, Министерството, което отговаря за това. Извън България, Европейския парламент, Европейският съд и така нататък. Всички възможни институции са уведомени за това, че навсякъде в тези райони, които са защитени от закона, се започва едно незаконно строителство. Тоест, строителството е по никакъв параграф то не е законно. И по природните, и по законите в държавата. Подписка на еколозите, тя може да бъде видяна и тук, да се присъединят гражданите. Какво бихте ги приканили? Аз мога да кажа единствено и много се надявам, че нашият народ е един събуден народ и той, независимо от това в каква ситуация се намира, ще застане на своята позиция. И се надявам тази позиция да бъде обърнато положително към природата, а не към други неща, които може би са важни за тях, но всъщност за нас най-важна е природата, защото ние живеем в природата и ако я няма, земята загива. Надяваме се да бъдете чути и да бъдем чути всички ние. Еколозите се обръщат към всички граждани на тази страна, към всички българи. Не позволявайте да ви ограбят, да ви вземат това, което принадлежи на вас. Нашата красива и уникална природа. Наживо от протестното бдение Мария Москова.